Тази година Кристиана прекрачва прага на училището за първи път, а цялото семейство дълго се подготвя за важния ден. Обикаляме магазините, книжарниците, пазаруваме, купихме раница, моливник, чанта за храна, шише за вода, всякакви тетрадки, канцеларски пособия и всичко, което ще ни е необходимо. Тя очаква първия учебен ден с голямо нетърпение, между другото. Брои дните, които остават до началото на учебната година. Всеки ден ме пита колко още остава, докато започна училище. Наистина много се вълнува. Представям си да има много деца и да си играем в междучастията. Ето, че първият учебен ден дойде и за Криси. Дворът на училището е изпълнен с тържествено настроение, но само за първокласниците. А за да могат по-големите да отпразнуват днешния ден, ръководството е подготвило радиопрограма. Обичано, незабравимо, не мога. Приоритетна цел на ръководството и учителите на Любен Каравелов е да запазим, въпреки мерките и нужните ограничения, нормалността в училищния живот. А какво по-нормално от един прекрасен празник, от мили спомени за първия учебен ден, пък бил той и малко по-различен. Не само 15 септември, но и цялата година ще е малко по-различна, за да могат да се опазят децата здрави. Ние сме подготвени сериозно да приемем всички предизвикателства. Взели сме всички задължителни противоепидемични мерки. Приемаме го наистина с малко резерви, защото свободата на децата ще бъде много ограничена, също социалните им контакти ще бъдат много ограничени. Те ще трябва да стоят в една и съща стая от сутрин до следобед. От Министерство на образованието заявиха, че са в готовност в случай, че се наложи да преминат към дистанционно обучение в рамките на 24 часа.